Обаче рапът наистина експлодира. Спомням си Rapper's Delight 79-та, после платининия албум на Run DMC 86-та, това го изстрелва на световната сцена. Точно тези моменти поставят началото на така наречената златна ера. Средата на 80-те до средата на 90-те. Време на... огромна креативност, по-сложни рими, силна социална ангажираност. Рапът става, както казва Чак Ди от Public Enemy, CNN за чернокожите. Да, силно казано. Това е и периода на онова остро съперничество изток-запад. Да. Класиката. Суровият бумбап на Ню-Йорк срещу по-мелодичния G-фанк от Калифорния. Точно така. За съжаление, това съперничество, което беше доста подклаждано и от медии, и от комерциални интереси, ескалира много трагично. С убийствата на Тупак Шакур и Notorious B.I.G. Това показва как нещо автентично, като изразяване, може да бъде, изкривено.